Рисувал съм, откакто се помня, първата ми рисунка е някъде на 4 години. Очудвах се доста, че другите не могат да рисуват и продължавам да се чудя, като си мисля, че това е даденост на всеки. На времето имах един преподавател, който казваше, че няма вдъхновение и има желание за работа. Не знам, но мисля, че не е желание за работа, а просто вдъхновение и то се получава, може би, още от предния ден, с една концентрираност, с едно съсредоточаване, с една подготовка да направиш картината. Това значи да ти е чисто ателието, да ти е чиста душата и тогава да седнеш да я направиш. Пред бялото платно, то в първият момент изглежда дори страшно, но с първата маска някакси да си започва един процес, който просто те увлича, забравяш времето и в един момент усещаш, че нещо става, магията става. Най-голямото удоволствие за мен е да изпитам 5 минути удоволствие от завършена картина. Тогава, когато знам за себе си, че тя е станала и че тя е моя и че това, което съм направил, отговаря на настроението, което съм искал да... И удоволствието е не повече от 5 минути. След това вече започвам да живея с нови проблеми, с нови неща. Удоволствие е друго, когато след много години видиш някоя своя творба и просто я преоткриваш наново. Сещаш се за момента на създаването. Момента на осъществяването на тая картина. И това е хубавото. Картината, за да бъде показана, за да бъде представена пред публиката, трябва да си носи собствена душа, трябва да има собствена душа, да си носи собствена енергия, която да се отрази в зрителите. Да се отрази на тези, които ще я видят. Тя трябва да носи и магията на всичко и това наречено изкуство. Тревогите ми за днешния ден са големи. Те се изразяват в много направления. Притеснен съм от това, което става в България. Притеснен съм от това, което нашите политици правят. Притеснен съм за това, че има един геноцид на културата и на науката. И просто ме впечатлява, че винаги и в миналото и сега просто е времето на полуинтелигентите. Това е трагедията ни. За мен свободата е тогава, когато липсва някаква обвързаност с други. Че всичко зависи от тебе. Това, което можеш да направиш. И свободата значи за мен никой да не ми пречи и аз да не преча на никого. Това е което съм убеден, че трябва да бъде в едно високо хармонично общество, за което мечтаем всички. Не бих нарисувал жестокостта или сложил цветове такива, които да създават хаос в съзнанието на той, който гледа картината.
И се смятаме за художник, който има собствен път и собствена мисия, така да се каже, може би. Силна е тая дума, но е така. Не бих изменил на България, на моя род, на моите приятели, на хората, с които общувам, с които се виждам, на моето семейство и, разбира се, на работата си, която обичам. Аз искам да кажа, че съм щастлив човек с работа си. И винаги, когато и да имам някакви неприятности и нещо нередно, което повърли с мен, този човек не може да се отърви от него, винаги намирам утеха в работата и конкретно в моята професия. И ролята на изкуството за хората са необходими. Необходимо е за неговото човешко облагородяване и това, че действа подсъзнателно на него и му придава съвсем нова сила. Тя е духовна сила. Именно това е, смятам, че най-важното, духовната сила у човек. А тя се може да се покрие както с музиката, така и с хубавата книга, така и с хубавия филм, така и с картината. Започваме един нов период. Този период е на високо интелигентни и духовно богати хора. Това е и предначертанието на изкуството да може тези хора, които са ангажирани в своята сфера, да намират като един отдушник за собственото си аз в тези жанрови от изкуството. И смятам, че мисията на художника все повече ще се усилва.